изчистиш туалетната. Но искаш ли да използваш твоята четка за зъби? Така, приятели, днес Калиншо ще ми казва да за 24 часа. Проблемът е, че тя още не знае какво точно видео ще снимаме и сега трябва да й кажем по леко по-деликатен начин, да я накараме тя сама да се досети. Цъкни копчето. Искаш ли да цъкнеш копчето? Танцуваш и да увеселителните паркчета. Да! Какво да правя? това ще- Отговорът днес е да. Това ще е много яко. Това е най-сладката змия. Джумпскера при мен не работи. Лина, готова ли си? О, деям. Дръж, братле! Изпуска се. Сега. О, мага. Айде. Яка си. Благодаря. Я ви и татуса. О, деям. Сега. О, ма. Джумп. Искаш ли да звънеш на майка ти да й кажеш, че си бремена и да й затвориш телефона? Ти кажеш, че съм бременна.